أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Споменал съм миналия път събития в предишната проповед, отнасящи се до убийството на Асма, и бях казал там също, че ще продължа да спомена и втория изфабрикуван случай. Вторият скалъпен случай е убийството на еврейна Абу Афак. Това предполагаемо убийство на Абу Афак е предполагаемият случай, че светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам попитал своите сподвижници кой от тях ще отнеме живота на Абу Афак. Той беше възрастен мъж, за който се съобщава, че на 120 години, който се подиграваше на светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам със своята поезия. Хазрат Салим бин Умер разиялан анху, който също е участвал в битката при Бадър, се изправи срещу този въпрос на светият пророк салалаху алейхи веселам и казал, че или ще отнемеш живота на Абу Афак, или ще загубиш своя собствен в това начинание. Една нощ, когато е било много топло в горещи дни, Хазрат Салим научил, че Абу Афак спи в двора на дома си поради жегите, и затова отишъл там и отнел живота на Абу Афак. Това е предполагаемият случай според една книга по история. Това събитие не е подкрепено от нито един автентичен източник, нито е споменато в нито една от 6 автентични книги с традиции. Както в стиха Сита не е споменато никъде. Споменато е в някои исторически книги, но повечето автентични исторически книги не споменават този случай.
Несъответствия в различните отношения. Има различни фактори, свързани с самия инцидент, които също доказват неговата неавтентичност. Например, има несъответствия в различни разкази за това кой всъщност е убиецът. Някои казват, че е бил Салим бин Умар, а други казват, че е бил Салим бин Умер или Салим бин Абдилла бин Сабит Ансари. Освен това има и несъответствия по отношение на причината за това убийство. Някой казват, че Салим се е разгневил и го е убил. Други казват, че това се дължи на разликата в религията, докато някои твърдят, че това е заповядано от светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Освен това има и различия в мненията относно това кога се е състояло това събитие. Ако това събитие наистина се беше случило, тази случка, тогава щеше да има някакви записи за отмъщение от еврейския народ, но такъв пример не е намерен. Както днес дори подобава закона, че ако човек отнеме човешки живот, би трябвало да се отнеме и неговия, т.е. да бъде осъден до живот, или не може да се съди заради едни псовни да се отнеме живот. Това не е приемливо. Затова това събитие не е в автентичния си вид. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал за изфабрикуваните инциденти след събитията от битката при Бадър. Вакиди и други историци са написали два инцидента, които никъде не могат да бъдат намерени сред книгите на хадисите и автентичните исторически записи. Дори ако човек съзерцава от гледна точка на драят, те не се оказват вярни. Въпреки това, тъй като те предоставят очевидно средство за повдигане на обвинение срещу светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, различни християнски историци според навика си споменават тези случаи по много неприятен начин. Първият от тези измислени инциденти е, че свързан с дама на име Асма.
която е живяла в Медина и е била твърд враг на ислама. Тя е говорила лошо за светият пророк и силно подбуждаше хората срещу светият пророк чрез провокативните си слова и подбуждаше хората да убият светият пророк салалаху алейхи васелам. Накрая в яростта си един слаб спътник на име Умейр бин Ади я убил, докато беше в дома си през нощта по време на сън. Когато светият пророк салалаху алейхи васелам бил информиран за това събитие, светият пророк не го порицал, по-скоро по някакъв начин. Втория инцидент който бе споменат, е този на възрастен евреин на име Абу Афак, който е живял в Медина. Този човек също би рецитирал провокативни слова срещу светият пророк салалаху алейхи васелам и подбуждаше неверниците да водят война и да атакуват мюсюлманите, дори и срещу светият пророк салалаху алейхи васелам, да го убият. В крайна сметка той също беше убит от сподвижник на име Салим бин Умер в яростта си през нощта, докато беше на верандата в собствения си дом. Тези събития не са споменати в хадис поради обвиняването на светият пророк и неговите сподвижници с обвинение за убийство. Е грешно да се каже, а по-точно, защото това не се споменава никъде, се има предвид, че те не са запазени в своя автентичен вид. Тоест, дори днес има хадиси, които са слаби в своето предание, т.е. не доказват, може би имат слабост към уверяването на човек. Вахиди и Ибни Хишам дори са написали някои от провокативните думи, които Асма и Абу Афак са съставили срещу светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам и неговите сподвижници. Сър Уилям Муър и други написаха в своите книги два случая по много неприятен начин. Истината обаче е, че те украсиха своите книги с тези два случая. И истината обаче е, че в лицето на контрола и критиките тези инциденти дори не могат да бъдат
доказани и днес, че изобщо са се случили. Първият аргумент, който поставя под съмнение автентичността на тези два инцидента е, че те не се намират никъде сред книгите на хадисите. С други думи, няма нито един хадис, в който да се споменава подобно събитие, заедно с имената на убиеца или жертвата. В интерес на истината, оставяйки хадисите на страна, дори различни историци не споменават тези инциденти, като се има предвид, че ако инциденти от това естество действително са се случили, няма причина книгите на хадисите и различни исторически книги да бъдат празни за тях, т.е. да не присъстват да не са записани в тези книги. В този случай не може да се спекулира, че тъй като едно обвинение е паднало върху светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям и неговите сподвижници, мухаддисите и различни историци вероятно са пропуснали тези събития. Причината е, че първо обстоятелствата, при които са се случили тези събития, не са спорни. Второ, всеки човек, който притежава дори елементарно изучаване на хадисите и историята, не може да забрави факта, че мюсюлманските мухадиси и историци никога не са пропускали разказ, т.е. събитие и думи, които се предават само на базата на това, че очевидно може да изглежда, че повдига възражение срещу ислама или основателя на ислама. Тяхната сигурна практика беше, че те никога няма да се колебаят да разкажат всичко, което намерят за автентично и същинно по отношение на раваят, само поради неговия предмет. В интерес на истината, практиката на някои мухадиси и на повечето историци е, че те честно включват в своите колекции всяко предание и думи, което изобщо е достигнало до тях и каквото са чули и видяли относно светия пророк салалаху алейхи ва салям и неговите сподвижници. Дори ако беше слаб и ненадежден, както по отношение на раваят, така и дараят, има такива хадиси, които са слаби, тогава те биха оставили на преценката на теолозите, те да преценят дали и учените изследователи от по-късно време да направят разлика между автентични и слаби хадиси, разкази. Нещо повече, като правеха това, тяхното намерение беше всичко, което се приписва на светия пророк салалаху алейхи ва салям и неговите сподвижници, независимо дали изглежда вярно или не, да не бъде пропуснато от включването. Поради тази причина всички видове надежни и ненадежни разкази и събития, събрани в ранните произведения на историята. Това обаче не означава, че всичко е приемливо. По-скоро сега е наша работа да правим разлика между слабите и автентичните. Няма дори капка съмнение, че всеки мюсюлмански мухадис, историк, някога е пренебрегнал разказ и събитие само на базата на това, че очевидно изглежда в противоречие с величието и ученията на светия пророк или неговите сподвижници, или защото в резултат на това обвинение пада върху светия пророк или ислама, както такива са споменати екзекуциите на Кааб бин Ашраф и Абу Рафи, еврейнат, който напълно наподобяват така
наречените инциденти с Асма и Абу Афак, и които ще бъдат споменати по-напред на съответните им места във всички книги на хадисите и историята с пълна яснота и подробности, и никой мюсюлмански разказвач, мухаддис или историк не е пропуснал да ги спомене. При тези обстоятелства, след екзекуцията на Асма и Абу Афак, евреинът не са споменати в нито един хадис, и след това различни историци, сред ранните историци, също мълчат по отношение на този въпрос. Почти ясно е установено, че това са измислени истории, които по някакъв начин са намерили място в различни разкази и по този начин са станали част от историята. След това, ако човек проучи подробностите на тези приказки, тяхната изфабрикувана природа става още по-очевидна. Например, в случая за Асма, името на убийца, както се предава от Ибни Саад и други, е Умер бин Ади, обаче за разлика от това, името на убийца, както се предава от Ибни Дурейд, не е Умер бин Ади, а по-скоро името е Гашемир Сухели. Обявява и двете имена за неправилни и твърди, че в действителност Асма е била убита от собствения си съпруг, чието име е свързано като Язид бин Заид в различни разкази. След това в други разкази се разказва, че никой от горе споменатите хора не е убил Асма, а по-скоро убийцът е бил анонимен човек, който е принадлежал към нейния собствен народ. Ибн Саад и други са посочили жертвата като Асма бинт Марван, но има изявление на Алама Абдул Бар, че тя не е била Асма бинт Марван, а всъщност Умер е убил собствената си сестра, чиято името беше Бинти Ади. Ибн Саад пише, че убийството е извършено в средата на нощта. Разказът на Заркани обаче установява, че този разказ се е случил през деня или най-много в ранната част на нощта, тъй като в разказа се споменава, че по това време жертвата е продавала форми. Ибн Саад и други са посочили жертвата като Асма бинт Марван, но има изявление на Алама Абдурбар, че тя не е била Асма бинт Марван, а всъщност Умер е убил собствената си сестра. Този разказ на Заркани обаче установява, че разказът се е случил през деня или най-много в ранната част на нощта. Вторият инцидент е екзекуцията на Абу Афак. За това събитие Ибн Саад, Уахиди и други са написали, че името на убийца е Салим бин Умер. Въпреки това в някои предания името му е записано като Салим бин Амр, докато Ибн Акаба споменава името Салим бин Абдулла. По същия начин по отношение на жертвата Абу Афак и Ибн Саад пише, че той е евреин, и докато Вахиди не го описва като такъв. След това се установява, както и Ибн Саад, така и от Вахиди, че Салим е убил Абу Афак от гняв по собствено желание
И въпреки това в едно предание се разказва, че той е бил екзекутиран по нареждане на светият пророк, салалаху алейхи ва салям. Дори по отношение на времето на екзекуцията, Ибн Саад и Вахиди го поставят след екзекуцията на Асма. Въпреки това Ибн Исхак и Абу Раби твърдят, че това се е случило преди екзекуцията на Асма. Всички тези противоречия водят до силното съмнение, че тези приказки са измислени и неверни, или ако има някаква истина в тях, тя е толкова неясна, че не може да бъде предадено твърдение по отношение на нейните подробности и природа. Друг аргумент, който установява, че тези инциденти са неверни, е, че епохата, в която се казва, че са се случили и двете тези истории, е една по отношение на която всички историци са единодушни, че до този момент все още не е възникнала конфронтация или спор между мюсюлмани и евреи. Историята установява, че Газва на Бану Кунейна е първата битка, която се състоява между мюсюлмани и евреи, и че евреите от Бану Кунейна са първите, които практически са направили крачка напред в враждата си към исляма. Как тогава може да се приеме, че преди тази такива убийства и кръвопролития са извършени между евреи и мюсюлмани? Освен това, ако такива събития действително са се случили, тогава е било невъзможно да не са били изброени сред факторите. Най-малкото еврейският народ, който би могъл да се възползва от очевидната възможност да повдигне обвинения срещу мюсюлманите въз основа на тези събития, че мюсюлманите са били тези, които първоначално са провокирали физическия конфликт, би вдигнал недоволство заради тези. Хазур се моли Аллах всемогъщ да даде разбиране на такива така наречени учени, които осветляват подобни инциденти само за тяхна лична изгода. Те очевидно казват, че служат на ислама, докато в действителност те клеветят ислама и пропагандират тази пропаганда и по този начин създават екстремистски фракции. Аллах да ги вразуми, Аллах да им даде акъл. Сега ще ръководя след проповедта покойни молитви. Ще спомена на някои починали членове на общността. Професор доктор Насир Ахмад Хан. Професор доктор Насир Ахмад Хан е известен също като Парваз. Наскоро почина в Канада. Той е роден в Кадиан и е син на мисионер Мулана Ахмад Хан Назим. Той е получил докторска степен от Пенджабския университет. Започва да преподава в различни държавни училища и започва да сътрудничи и на различни литературни издания. По-късно той
посвещава живота си и започва да преподава в ислямски колеж Талимул Фрабва, където също служи като ръководител на отдела по урду. Той продължил да преподава в Япония, където също оказал служене, като помага за установяването на общността Ахмадия в Япония. След завръщането си в Пакистан, той преподава в различни колежи на Рабва. Той обаче среща една голяма съпротива, поради което е принуден да емигрира от Пакистан, поради това, че е бил Ахмади, дори е бил и задържан. Първо той отиде в Обединеното кралство, а след това под ръководството на халафът той замина за Швеция, където продължил да преподава в колеж. Той също така е служил в комитета за Нобелова награда за литература. Бил е, след това емигрирал и в Канада. Той, докато е бил в Швеция, по-късно се мести в Канада. Той оставил съпруга, двама сина, 3 дъщери. Съпругата му казва, че тя е писал, че той е бил лоялен и верен съпруг, който се е грижал много за семейството си. Винаги се е усмихвал, независимо от обстоятелствата, бил е спокоен човек. Той изпитваше дълбока любов към халафът. Никога не ме е спирал от хидмат, от служене на вярата си. Той е продължил да пише на Хазур, на Негово светейшество, до последните си дни писма. Той обичаше свещения Коран и редовно рецитирал цяла част от Корана всеки ден. Той също така вдъхнал любов към халафът в своите деца, в тяхните сърца, да обичат халафът, да имат пряка връзка с халафът. Той показа на своите деца и внуци какво означава да имаш връзка с Аллах до последните си мигове, въпреки силните болки и коварната си болест. Той непрекъснато казваше Алхамдулилlah, цялата възхвала принадлежи на Аллах. Хазур казва, че аз ще се моля за него. Неговия син е написал, че моя баща е получил една награда по това време, която се счита за много голяма. Освен това е получил и златен медал относно литература, но поради своята вяра, че е бил Ахмади, той не бе извикан да му дадат наградата. Някои хора пишат, че когато сме търсили помощ от него за някои речи и той е винаги давал доказателства и с стихове, с номера и аяти.
हमेशा उनकी गुफ्तगू में और उनके रवैये में खिलाफत अहमदिया के लिए इंतहा Неговите деца разказват, че той е обичал много халафът हमेशा и винаги преди своя всяка работа той е пишел писма на халафът खलीफा वक्त को खत लिखते थे। до последните си мигове от живота си. Той е пишел до последно писма на халафът. डॉक्टर ने आकर तशवीश का इजहार किया, नाउमीदी की बातें की, तो डॉक्टर को उसके कमरे से निकलते ही उन्होंने मुझे कहा कि Садка много е давал. और कांपते हाथों से Колкото е имал в джоба си, толкова е давал садка. कर चुका हूं, मुझे ना खत Бил е редовен в своята садка. का बहुत देते थे, जितनी रकम होती सिर्फ सदका में दे देते थे। नवासी हैं नाइला महमूद, कहती हैं मैंने अपने दादा के ज़रिए से, पोती होंगी अगर दादा है तो, ज़रिए से देखा और सीखा कि ईमान क्या है और अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत कैसी नज़र आती है। नवासी हैं तो नाना थे इनके, जफ़र महमूद इनके वालिद हैं। Неговите роднини разказват, че той до последно в своя дъх е дигал своя пръст и е засвидетелствал, че няма друг Бог освен Аллах и Мухаммад ﷺ е негов пророк. Той е обичал много Аллах, имал е истинска вяра в сърцето си. Нека Аллах му даде милост и опрощение и добро място в рая и неговите добрини да последват неговите наследници. Другото погребение ще бъде на Шариф Ахмад Бати. Шариф Ахмад Бати Саб е син на Амир Хан Бати от Рабва. Оставил е своята съпруга и двама сина, две дъщери. Един от синовете му, Тахир Бати, е мисионер в Сиера Леон. Бащата на Шариф Ахмад Бати е приел Ахмадия, след като осъзнал неговата истинност, когато пророчеството на Лекрам бе изпълнено. Шариф Ахмад Бати работеше в текстилна фабрика. И никога не криеше факта, че е Ахмади. И още първия работен ден казал, че аз съм Ахмади, докато хората там крият, че са Ахмади, за да не им навредят. Въпреки че се е сблъскал с опозиции неведнъж, много веднъж някой дошъл при него и започнал да го използва и да го наранява с обиден език за обещания Месия, алейхиссалам. Човекът казал, че само един от тях ще остане в текстилния комбинат и по-късно се разбра, че мъжът, който го обвинявал и го наранявал, той седи отвън притеснен и той е хванат да краде от фабриката и той сега е изгонен от управител. Той е четял с голяма любов и желание литературата на джамата. Винаги четеше литературата на общността. Той се слушал във всяка директива на халафът, особено когато халафът отправи призив за молитви. Те са били винаги на среща.
Неговите деца разказват, че като сме се връщали от училище, той винаги е насърчавал да четеме Друд Шериф. Нека Аллах му даде милост и опрощение и търпение на неговото семейство. Другия покойник е професор Абдул Кадир Дахри Сахиб. Професор Абдул Кадир Дахри Сахиб е бивш президент на Наваб Шах. Той беше много смел и искрен човек. Той е получил степен по синдхи език, след което започнал курс по синдхи език. Той открито е заявил, че е Ахмади и също така насърчавал децата си никога да не се страхуват от открито изявление, че са Ахмади. Той също имаше честа да предаде и да преведе свещения Коран на синдхи под ръководство на халафът. Той също беше член на фундация Фазле Умар. Под ръководство на третият халиф той получил честа да преведе Корана на Синд. Бил е член на Фазле Умар, фундацията. Бил е социален човек. Написал е и книга на синдхи език. И направил и речник на синдхи език. Нека Аллах му продължи наследството и неговите добри дела. Потомството му да наследят тези дела. Другия покойник е професор доктор Умар Шариф Хан. Той е бил муси. Той е роден в Танзания. Починал е наскоро в САЩ. Той защитава докторска степен по зоология. Получил е златен медал
След това служи като професор в колежа Талимул Ислам. गोल्ड मेडल लेते हुए एमएससी zoology किया 96 में पंजाब यूनिवर्सिटी से zoology Той е имал около 250 научни статии, публикувани по целия свят. 63 में तालीम इस्लाम कॉलेज खिदमत के लिए वाबस्ता Него светейшество казва, че रिटायरमेंट तक 35 साल той също е негов ученик दुनिया भर के и веднъж са били изведени в класа, 50 के करीब रिसर्च पेपर за да научат на различни насекоми, влечуги и други подобни. और रेप्टाइल्स के बारे में इनका जो था मजमून था बहुत रिसर्च किया करते थे और सांपों और छिपकलियों वगैरह कीड़ों वगैरह के बारे में कुदरत के जो हशरात और लर्ज़ हैं इनके बारे में बड़ी तहकीक थी मैं भी इनका सब शागिर्द रहा हूँ हमें क्लास को ले जाया करते थे और बाहर जाके फिर ये दिखाया करते थे चीज़ें कुदरत През 2002 година е награден पाए जाते हैं और किस за зоолог на годината в Пакистан. Той беше много мил и смирен, बाढ़ से नवाजा गया лекуваше своите ученици и приятели. लिखते हैं कि 2008 में मैंने मस्जिद का चंदा इकट्ठा करने के सिलसिले में बात की तो कहने लगे हमारे पास पेश करने के लिए कुछ नहीं है लेकिन इन्होंने कहा घर आ जाओ घर गया तो बेगम भी इनकी आ गई और एक पोटली निकाल कर सामने रख दी और जो सेवर था उनके Той е तरफ से правил голями жертви и дарения. ये हमारे पास है ये ले जाओ Някои учени от САЩ и Канада отидоха да го видят в Пакистан आजिज इंसान थे и удостовериха, че няма по-експерт от него. अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहमत Той редовно кланяше намаз, изпълняваше своите молитви, बाद में आई спазваше пости и четеше свещеният Коран. कनाडा से रबा इनसे मिलने आए प्रोफेसर डॉक्टर साहब से चीफ खान साहब से और बकौल उन साइंसदानों के पाकिस्तान में हेपेटोलॉजी यानी जो रेप्टाइल्स वगैरह हैं इनके ऊपर कहते हैं कि शरीफ खान साहब से बड़ा और कोई माहिर नहीं है पाकिस्तान में Той е бил редовен в своите молитви, उनके बेटे изпълнявал и राजवानी से ही ръководил и молитвите в джамията. और मस्जिद कमर में Изпитваше специална любов към халафът. बाजमात नमाज के अलावा कुरान करीम की तिलावत और तफसीर पढ़ने का बहुत शौक था हमेशा इस तरह मुतालिया भी बहुत वसी था इनका पोता है मशहूद अहमद खान कहता है हमारे दादा ने Неговите внуци казват, че нашия дядо е бил примерен човек साइंसी इदराक भी и ни е научил и казал, че ако искат फितरत में पाए доказателството за съществуването на Бог, може да го намерите в природата отвън. मुतालिया करने का बहुत जोर दिया करते थे खिलाफत अहमिया से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी Винаги е възпитавал своето семейство. Нека Аллах продължи неговите добри дела чрез неговите деца. Амин. भी तवज्जो दिलाते रहो सफाई करते अल्लाह ताला इनकी औलाद में भी इनकी नेकियां जारी रहने की तौफीक दे الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر